Както ти обещах, днес в тази секунда ще се спра на моята колекция от New Wave of British Heavy Metal винили с фокус върху 7-инчовите сингли, които са основата на тази вълна. По простата причина, че по това време компаниите в края на 70-те и в началото на 80-те години вече опарени от пънк вълната и изгубили много пари от това, че са подписали договори с много пънк групи, които впоследствие се оказали не толкова печеливши, защото пънк вълната всъщност залязва в началото на 80-те години, отказват да подписват с новите heavy metal групи и те са принудени да самофинансират своите първи звукозаписни проекти, като в много от случаите те си остават само с тези 7-инчови сингли. Затова всеки един от тези 7-инчови сингли, независимо дали е бил разпространяван в по-голяма бройка или в по-малък тираж, си остава колекционерска страст и колекционерите на New Wave of British Heavy Metal банди предимно се съсредоточават върху 7-инчовите сингли, защото те са всъщност, както вече казах, основата на цялото движение. Започваме с ето този сингъл на Sledgehammer, излязъл през 1980 година, сравнително лесен за намиране. Тук са две парчета, Sledgehammer и Feel Good. Отзад има цитат на Гари Бъшел, един от големите рок журналисти по това време, който казва: ако целият хеви метал звучеше по този начин, и всъщност има право, защото Sledgehammer в себе си съчетават хубав, здрав хард рок, суров, заедно с енергията на пънка. Същото може да се каже за ето този първи сингъл на Tank. Това са три парчета: Don't Walk Away, Shell Shock и Hammer On. Първият възможен сингъл, наистина. Излязъл през 1981 година. Tank никога не признава, че са част от новата вълна на британския хеви метал, но всъщност реално те са, заедно с групите от по-тежкия сектор, разбира се, като Venom, да речем. Tank са от тези групи, на които се приписва някакво влияние върху последващата траш метал вълна. Don't Walk Away впоследствие се появява като кавър версия на една немска траш метал група, която всички много добре познаваме, Sodom. Tigers of Pan-Tank. Това е всъщност първия сингъл техен. Моят вариант е промоционален. Ето тук се вижда доста добре лепенката отзад, където пише Property of MCA Records, not for sale, the promotion only. Quartz, една позабравена днес група с две парчета, Stand Up and Fight and Charlie Snow. Quartz са от тези групи, които варират на границата между хард рока и хеви метала, но успешно влизат в вълната. Имам един много ценен сингъл на Witchfind. Знаете, че Witchfind и може би не знаете, Witchfind и Witchfinder General са от тези групи в новата вълна на британския хеви метал, които всъщност определят развитието на Doom метал по-нататък. Моят вариант е подписан от всички членове на групата, но не мога да твърдя, че подписите са оригинални, тъй като сингъл беше купен доста по-късно. Този сингъл излиза през 1980 година от Rondelet Music, една компания, която много отдавна не съществува. И сега нещо доста интересно, това е сингъла на Angel Witch, Sweet Danger, заедно с Flight 19. Последният сингъл, първият последен сингъл на Angel Witch към EMI, след това те ги изритват и Angel Witch отиват в Bronze, където издават ето този сингъл, едноименния сингъл на Angel Witch, заедно с Gorgon. Още един сингъл на Angel Witch, заедно с, това е всъщност Loser, заедно с Suffer и Dr. Pipes. Това са сингли, които притежават версии на песните, в последствие не включени в албума. Същото важи, нали, всъщност за този сингъл, който може би е най-ценен от трите. Преминаваме нататък. Diamond Head, Helpless, парчето, което Metallica правят, но всъщност това е две страна. Shoot Out The Lights е първата страна. Това са версии, които също не влизат в техния известен бял албум. През 1980 излиза той. Но това са доста сурови версии и са всъщност доста показателни за това какво правят Diamond Head по това време. Sweet and Innocent,
Още един сингъл на Diamond Head от това време, излязъл обаче от Media Records. Нямам представа защо и как. Всъщност бих могъл да се разтърся, но тези подробности едва ли са чак толкова важни. Защото ето този сингъл на Diamond Head, който сме да твърдя може би мой любим, Play It Loud, заедно с Waited Too Long. Води се нещо като Double A. Много хубав сингъл, излязъл от DHM Records. Изпарям го, за да се види по-добре. Ето го. Страхотен е и всъщност не струва кой знае колко много пари, защото е бил издаден в доста сериозен тираж. Все още може да се намери за скромните 6-7 паунда в добро състояние. Тук са много хубави версиите на тези песни. Един малко по-късен сингъл на Diamond Head, който всъщност даже се води EP, защото тук има доста повече парчета, има 4 парчета, когато на 7 инча са разположени повече от 2 парчета, независимо дали на 33 или 45 оборота, наричаме вече нещото EP, затова може би трябва да направя отделна секунда. Тук е парчето Call Me от 1982 година, което е едно от най-яките на Diamond Head изобщо според мен, вече отиват към мелодичния рок. Trespass, един от най-любимите ми New Wave British Heavy Metal сингли със сигурност, One of These Days със сигурност е поне за мен едно от най-добрите парчета в цялата вълна. Изляза от абсолютно мъглявата и вече много отдавна не съществуваща Trial Records компания. Моята версия е пристигна от една радиостанция в Великобритания, затова ето тук пише 3 минути и 55 секунди. На времето в радията са пускали 7-инчови сингли, точно както в джубоксовете по заведенията, не в България естествено. Weapon, един сингъл, който доскоро се смяташе за изключително рядък, но напоследък започнаха да се появяват повече копия от него. It's a Mad Mad World, заедно с Set the Stage Alight. Weapon, както писах в предишната секунда, бяха в Стара Загора миналото лято. За съжаление тогава още не притежавах този великолепен сингъл. Той е самофинансиран, т.е. групата няма лейбъл, а просто си е платила за пресингите и те не са кой знае колко много в интерес на истината, но преминаваме нататък към един още по-рядък сингъл, излязъл от две компании. Това е първия му вариант, излязъл от Guardian Records, Midra. Така се нарича тази група, за която писах в миналата секунда и няма да обръщам много внимание, но това всъщност е оригиналният сингъл, който всъщност отново не е сингъл, а EP, защото в него има 4 парчета. Това са Dead and Destiny, най-якото парче на Midra според мен, Killer, UFO и Overlord. Много як сингъл. Goldsmith. Объркана му е обложката на този сингъл. Life is Killing Me се нарича. Ето така изглеждат пичовете. Goldsmith всъщност се появяват и изчезват. 1982 е годината, в която излиза този сингъл. Както ви казах, в печатницата бъркат картинката. Трябвало е да бъде бяла обложка с черна плоча. Получило се е нещо малко по-различно. Ето така изглежда самия сингъл, към Bedlam Records излиза. Bedlam Records също едва ли имат кой знае колко много издадени плочи. Но това е друг въпрос. Преминаваме към малко по-скъпите неща в моята колекция. Това са Tokyo Blade с Power Game. Това е един сингъл, който е много интересен, затова ще го разтворя, за да го видите всички много добре. Сингъла едно на ръка. Сингъл е интересен. Ето го. Излязъл от Power Station Records. Годината е 1983. При Tokyo Blade има много големи разминавания, много големи обърквания в дискографията, но готиното с този сингъл е, че той пристигна при мен от една радиостанция, заедно с ето този мърч лист, което е всъщност страшен бонус, защото това нещо вече е на почти 20 години. Глупости, на 30 години. И още по-интересното е едно писмо, което е писмо от мениджмънта на Tokyo Blade към радиостанцията. Това писмо е абсолютно оригинално и е вече на, както вече казах, на почти 30 години. Тези всичките готини неща пристигнаха заедно и за което съм изключително благодарен на човека, който ми ги продаде.
Един много рядък сингъл на Tokyo Blade, който е испански. Той излиза с тази обложка само в Испания. Отзад много прилича на български, защото в България Балкантон също издаваха такива 7-инчови плочи. Тук са If Heaven is Hell и Liar, парчета, които принципно излизат през 1983, но на испанския сингъл излизат през 1984 година. Един от най-добрите сингли, излизали в рамките на New Wave of British Heavy Metal въобще, като първата песен Heavy Metal Mania е в последствие правена на кавър от Gamma Ray, но това не е чак толкова важно. Важното е, че групата е Holocaust и са шотландци. Те са едни от първите групи, които възпяват Heavy Metal като начин на живот и въобще като поведение и като бунт, като всичко. Heavy Metal Mania се нарича този сингъл и днес той е нещо като знаменосец на вълната, защото описва нейните естетически принципи, ако мога така да се изразя. Twisted Ace, една група, която е абсолютно забравена, излязла към Heavy Metal Records, много отдавна несъществуваща компания. Големите колекционери на New Wave of British Heavy Metal събират абсолютно всички издания на Heavy Metal Records, защото те издават много 7-инчови сингли на групи, които в последствие изчезват. Тази е Heavy 9, което означава, че е 9-та издадена плоча. Twisted Ace не са нещо кой знае колко особено, но в същото време са доста приятна група. Ето го този сингъл, който не може да бъде разбран на коя група. Групата не е Аватара, това е Lady of Mars на Dark Star. Все още намиращ се за сравнително нормални пари. Един мой много любим сингъл на Mendes Prey, On to the Borderline. Като Mendes Prey, както писах в предишната секунда, в последствие доста се променят, но това е тяхната песен. Това са техните две песни, ако смея така да твърдя, които са най-яки въобще. Най-скъпия сингъл, двата най-скъпи сингъла, които притежавам, това са Dragster, една група, която е тотално забравена, отново излязла към Heavy Metal Records. Ambitions, заедно с Won't Bring You Back, страхотен сингъл и всъщност най-вече ценен като вещ, защото това нещо струва около 100 паунда. Както и Crucifixion, техните сингли и трите достигат космически цени в eBay, така че аз общо взето съм един голям късметлия, че притежавам този. Те излизат към Neat Records, поне този сингъл. Crucifixion никога не достигат до етапа, в който да запишат албума, всъщност са една от най-тежките банди във вълната, поне по критериите на тогавашното развитие на Heavy Metal, както и още един много ценен диск на Soldier, който аз търсих много време. Това са две парчета, Shirley и Force. Ето го как изглежда. Heavy Metal отново, Heavy Metal Records ги издават. Много готин сингъл. И накрая, за край, това е Burner, заедно с един 180 грамов сингъл. Ето, дебел, хубав. Това нещо е бройка 204 от 500. Savage Killer се казва този сингъл и както писах в предишната секунда, излиза през 2002 година от Zerlinda Records, тъй като този запис се е смятал за изгубен и много малко хора са знаели, че тази група въобще съществува. Приличат много на Judas Priest, но искрено ви съветвам да си ги намерите и да ги чуете. Супер яка банда. Това е накратко, можеш да видиш и останалите ми плочи.